Снимаме в момента петия епизод на Татуирани автомобили и аз доста огладнях. Хубаво, че снимаме част от епизода в Грано Пица Неполитана. Имат няколко локации в София. Ние бяхме в този до Диана Бад. Имало беля, но ама знаеш, какво тук е толкова често, че аз направо ще изям от пода. Чакай, аз сега една маслинка ще изям от пода. Но наистина чистотата ми направи добро впечатление. Както и автентичната пещ, в което пекат пиците. Ама пиците ми много яки. Гладен екип от 4 човека, всеки поръча по нещо различно. Искам само да обърнете малко внимание към моя killer outfit днес. Аз тъй като за този епизод съм се облекал, чакай да мъсна в мен. Сега ще ви огледам тази пица под лупа. Любимите ми част от пицата винаги е те изгорените михурчета, бъбо. Време да се тъпчим кът прасета. А не само пиците са правени с вкус, а целият им брандинг е супер свеж. Вижте тениската. И кутиите им са готини. Вижте в Google дали има някъде близо до вас. Да оставим малко пица, защото ще снимаме сцената. Вкусно ли беше пицата? Но. No. И сега почваме следващата сцена. Всъщност искам ти да станеш да покажеш твоя елфит, моля те. Обичам шарени неща. Почерпихме се и по едно тирамису. Къв кеф, че това ми е работата вече. А невъзможно е да имаме снимачен ден без да вали. Жоро отива да взима буса. Означава, че по вода ще ни върви, но... Дано. Остана малко от всичко за после. Слайс, слайс, бейби! Хубав ден, чао, чао! Ето, хай ванчето! Така. Ето ни сега в Primex гуми и сервис. Тада! Кажи здрасти! И сега още малко behind the scenes да видите. И ето го буса от последния епизод. Тъй като на последния епизод не успяхме да снимаме ревила, демек откриването. Ето това е участничката от предишния епизод. Помолихме мацката да се върне днес на тези снимки и да може да го доснимаме. Кажи здрасти! Привет! Сега ще снимаме аутрото. Тъмън се сетих, аз трябва да се преобличам в вчерашните си дрехи, бе човек. Това е много важен детайл. Хубаво, че се сетих. Как сега се съвличам точно? Вече трябва да знаете, че нямам срам. Виж колко красива вичка ми е. Виж какви пеперутки има тук на околовръстното, очукани от града. Там магистрала до нас е доста разваляна. И естествено трябваше да направим няколко дубела, защото аз никога не мога да си кажа всичките реплики наведнъж. Давай газ към Майнатаун. Ето, рапнахме. Здрасти, краси. Жоро раздава тениски. Я покажи. 15 лева, който иска да ни пише. И си потегляхме обратно към Филибето. Искаме, може да караме с 100 км в час. Плащаме бавната лента и така. А хубаво, че имаме още пица. Радиото не работи. Трябва да си говорим, освен. Искаш пица? Ако трябва да сравня хайванчето с пътуването с БДЖ, естествено хайванчето е много по-добре. А тази пица дори беше вкусна студена. А не ме гледайте така, и шофьора си хапна. Сега ме очаква монтажа на петия епизод на Татуирани автомобили. Абонирайте се за канала в YouTube.